отново с въпросите от нашата електронна почта, скъпи приятели. Започвам с отзвук от последното състезание в Монте-Карло, преди на преварата в Канада, като първият въпрос е на Константин Димитров и касае начина, по който Естебан Окон пропусна пред себе си Луис Хамилтън. Самия въпрос е, нормално ли е пилот да получава заповеди от друг екип, как изобщо става подобен тип комуникация, не е ли вече отбора на Force India нещо като залбе за Ферари и така нататък и така нататък. Значи, наистина ситуацията с Окон и с Хамилтън беше изключително интересна и след състезанието в Монте-Карло аз присъствах на едно много бързо интервю в падока на Естебан Окон с италианската телевизия, в което интервю той призна, че в крайна сметка е получил сигнал да пропусне Луис пред себе си и той се чувства пилот на Мерцедес и го е направил веднага. Как точно е станала самата връзка обаче между двата пита, между Тото Волф, Форс Индия и Естебан Окон, честно казано не стана ясно. Имаше въпрос дали той има договорни отношения с Мерцедес, които по един или по друг начин регламентират подобен тип поведение. Той каза maybe, просто не отговори категорично, може би не, но интересно наистина как точно от Мерцедес, може би просто помолиха колегите си от Форс Индия бързо да бъде освободен пътя пред Луис Хамилтън и това се случи. Да, Окон се стреми към място в Мерцедес, той е в много преки взаимоотношения, много топли взаимоотношения с Тото Волф и действително било чрез някаква радиокомуникация, която обаче все пак той тя да е провел с Боб Фърни или едва ли чрез табела по някакъв начин е получил сигнал, че Луис е след него или пък просто самият той е решил да пропусне пред себе си своя съперник, което лично според мен е наистина доста странно решение за модерния свят във Формула 1. Да, в миналото подобни ситуации често са се случвали, но сега пилот да пропусне друг на конкурентен отбор в крайна сметка пред себе си по този начин не е типично. Пак казвам, според мен не става много ясно как точно е получил този сигнал. Иначе дали Форс Индия и Мерцедес имат взаимоотношения, каквито има между Заубер и Ферари, по-скоро не, но в конкретната ситуация. Просто смятам, че е направен един жест от страна на отбора на Форс Индия към техните партньори в малка или в по-голяма степен, защото в крайна сметка за Окон една и друга позиция приблизително в челото на колоната едва ли имат чак такова значение, каквото имат за Хамилтън, който се бори за титлата, всяка точка е важна. Има ги тези моменти, случвало се и в миналото, ако се върнем пак така в сравнително по-близък период от време, примерно 2012 година, Михаел Шумахер в Бразилия пропусна Себастиан Фетел, който му е сънародник, който му е наследник в Формула 1, нищо, че един изтезаваше за Мерцедес, други изтезаваше за Ред Бул, без никакъв проблем и в крайна сметка това не предизвика никакви коментари. Сега при Окон и Хамилтън ситуацията е малко по-различна, но това, което мога да добавя към въпроса, не бих казал, че има нещо нередно или нещо, кое знае колко странно. Случват се тези неща, но е любопитно просто как наистина беше комуникирана ситуацията между всички участници в нея. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.